Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт с Дени. Дени, кажи здрасти. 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 И ще започнем нов Майнкрафт Survival Series, се казва Варварите. Самото име на сервера ще се казва Пичовете. Така, ще видим къде ще ни спална. Така, ето го и Дени. И още не сме сменили скиновете, трябва да сменим. Дени може да не го чувате много хубаво, защото няма микрофон. И за това. Тук няма нищо. Така. Ще направим каменни неща. Така. Без да се метеш при мене. И ще вберем този кол. Ого, кол. И така като го оберем, ще се качим нагоре, ще направим каменни неща. Това ще бъде епизод номер 1 от заселяването. Ще има още много други заселявания, докато не ни умрезне. Така. То се знае, че скоро няма да ни мръзне. Колко бавно се обира този кол. Така. Малко остава. И ето го последното парче. Има още. Така, малко камък да изкопаваме. Денила. Долу. Кочи. Ето. Да копаваме камък, нали? Да. Малко те запуших. Малко. Да, малко до... Виждам. Тук вече не. Така, сега е по-добре. Много. Малко камък. И да слизаме да копаем. Аз имам да сега 13. Аз да ставим 35. Браво. И се извинявам, защото отдавна не бях качвал клипове. Нямам просто време.
И най-накрая с Дени намерихме малко време. Добре, люди. Чух. Така, имам повече от так. Аз съм 26. Мръдни. Е така, взимаш и се изкачваш. Ето ти. Е с това, не с камък. С дърта. Кради ми. Така, виждам прасе, Прах който ще го убием. на... Аз виждам колко ще е. Ето ще дам меч. Добре. Така, Сега се има меча пред мене. Много. Така, една пържола. Браво. Устата. Те кошки много бързи. Аз съм мина с бутчета. Не ми натичи. Това съм минус едно. Малки прасета ли сме? Голями. Крави. Така. Ти отсечи дървото. Така. Аз също съм дървото. 3 пържоли. Имаме си кравички, които да изтрепем. Така, дали ще имаме късмет да намерим пирамида? Ще видим. Събирай дърво, бе. Опа, още крави, ето още едно дърво. Така, аз идвам при кравата. Ма, вижте се. Голями крави. Малки крави. Аре, бе. Идвай, вижме. Насам виждам кокошки. Какошки. Така. Малко храна да си аз на 3 бутчета. И аз. Така. Колко много кокошки. Колко много неща. Ние още в първия епизод ще се развие с храна. Обаче. Това пръсе се върти около мен. Това не пусна нищо. Език. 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 Ето ще е за процента. И това не пусна нищо. И пошливаеш. Това обаче ще пусна. И това не пусна. Газ ще просе. Аз съм на 2 бутчета. И аз. Зайци, няма кой да ги гони. Някой път зайка ще се забие за... Така? Ден събери малко дърво, аз ще направя така печ. Ето тук ще ми е за сега базата. Събери дърво. И така остана, нали? Да. Не се питам.
Днешния ден. Ден си той тук при храната, отивам да убием още. Аз още... Аз съм на бутчета. Зависи от теб, бе. Така, 6 прасещи паразоли. Само колко малко да се напълниш, бе. Опа, опа, стъмва се. Може ли да правим зипка вътре? Или някакъв Аз слабо смотан заслон. слабо цето. Вече. О, криле. Рейдве, бе. Ето тук могат да се качат. Нищо, ще направя таван. Вътре там. Опа, Въгъла слякам, като наказвам. аз ще клекна, ще си дигна главата. И даже ще наведа. Така, опа, добре, съм клекнал. Така, прашолки. И колко ви бутите си? Минус 4. И долу като парен. И той тук при храната. И кажи ми като се опече. Сега ще опакам само 2. Добре. Хора, сега е 53, мисля, като стане 55, вече спирам чипа. И колко сме заснели. Или пък снимаме до 60. Не, до 55. Сега готова е храната. Добре. В печката ли да остава? Не вземи. Само храната. Слагам още. И Денис, стари до мене. Нали сеш? Така. Да. И хора, това ще бъде от нас за този епизод. И чао до другия епизод. Ще се видим и чао. Не забравяйте да оставите лайк и най-много да се абонирате. Чао!